Здрасти! Много ти благодаря, че ни даваш това интервю. Наистина искам да ти благодаря и че беше един от моите най-добри пациенти и че сътрудничаше толкова много с нас. И от сърце се надявам, че това лечение ти е помогнало. Радвам се, че е така. Наистина лечението смятам, че много ми помогна. Имам алкохолна зависимост, която трябва да излекувам, за да мога да продължа живота си нормално, и смятам, че лечението, проведено в тази клиника, е основата, от която ще надградя умението си от тук нататък да не употребявам алкохол, да не мисля за алкохол и да нямам никакво желание за употреба на алкохол. А кажи ми, какво точно те мотивира сега да дойдеш на лечение? Мотивацията за лечението ми тук дойде от това, че моята употреба честа на алкохол в големи количества предизвика доста големи проблеми в семейството ми. Съответно, имахме много големи конфликти с моята съпруга. Голямата ми дъщеря разбра за моя проблем и респективно трябваше да бъдат взети незабавни мерки, за да може да бъде прекратена тази употреба на алкохол, съответно да се излекувам от тази зависимост, която съм запознат, че представлява заболяване. Добре, значи има си семейни проблеми, има ли си някакви здравословни проблеми заради алкохола? Здравословни проблеми заради алкохола? Не, никога. Слава Богу. Кажи ми как научи за нашата клиника и защо я избра точно нея? За тази клиника научих от моята съпруга, която направи проучване на медицинските заведения в България, които предлагат подобен тип лечение на зависимости, по-специално за алкохол, като се оказа, че в България периода, за който се провежда въпросното лечение, е в рамките на 6 месеца с пълна изолация от всякакви социални контакти, включително и с семейството, респективно с ежедневни вливания без премахване на абокади и съответно оставяне на пациентите сами психологически да се преборят с своите тързания и желанията си за алкохол, което сметнахме след един така продължителен и доста сериозен разговор, че аз не съм способен да понеса подобен тип лечение за такъв дълъг период. И съответно съпругата ми откри настоящата клиника, която отговаряше на всичките ни изисквания, именно интензивен период на детоксикация, краткотраен престой и респективно на близко разстояние от дома ми, нали, в София, в който живея. Все пак сме на 400 км разстояние, което не е проблем за шофиране за мене, нали, като пътуване до тук. А именно това щях сега да те питам, бидейки клиниката се намира извън твоята страна, имаше ли някакви притеснения, съмнения заради това? Единственото ми притеснение беше по повод на пътуването, тъй като не излизам често от България, даже бих казал много рядко, и съответно за първи път посещавам Сърбия. Самото пътуване първоначално ми беше дискомфортно, как ще успея да се справя с шофирането в чужда държава, стигайки до непозната дестинация. Но благодарение на съвременните технологии в автомобила, с навигацията успях да намеря както точната дестинация, така и съм спазвал всички правила за движение по пътищата и в Сърбия. Което е похвално. Благодаря. И за твое добро. Да. Кажи ми, когато дойде, какво се случи? Как мина постъпването? Как беше по престоя? Когато пристигнах, посрещането ми при постъпване в клиниката беше изключително дружелюбно. Всички хора бяха усмихнати, приятелски настроени, казаха, че са тук, за да ми помогнат да мога да преодолея алкохолната си зависимост. Абсолютно всички се отнасяха много дружелюбно и приятелски към мене, което ме успокои в момента, в който прекрачих прага на клиниката. Но много се радвам, че е така. Но
бидейки след като си постъпил в клиниката, си спрял, разбира се, употребата на алкохол. Чувства ли си по време на престоя някакви симптоми на абстиненция? Не, в нито един момент от престоя ми, от момента, в който постъпих в клиниката, до настоящия момент, в момента, в който провеждаме интервюто, не съм имал никакви усещания за абстиненция, нито делириум, не съм имал желание за употреба на алкохол, не съм мислил за алкохол, дори не съм имал и сънище за алкохол. Това изключително много ме радва. Тоест всички тези терапии и процедури, които провеждаме тук, има ли се някакъв смисъл и резултат? За мен абсолютно цялата терапия, която се провежда и в момента, е изключително ефикасна. Всички медикаменти, които приемам, ми помагат да бъда спокоен, балансиран емоционално. Съответно спя изключително спокойно, без да се събуждам, нямам кошмари, чувствам се напълно спокоен в компанията на останалите пациенти, с които съм изградил, може да се каже, приятелски отношения, както и с голяма част от персонала на клиниката. А именно когато става въпрос за персонала, как го виждаш? Смяташ ли, че лекарите са компетентни, че са професионални? Считам, че абсолютно всички лекари от висшия персонал на клиниката са изключително компетентни. Пределно са запознати с проблемите на хората, които посещават клиниката. Абсолютно акуратно и точно преписват необходимите медикаменти, за да може да се стабилизира както физическото състояние, така и психологическото състояние на организма ми, конкретно за мен. Всички са настроени по начин, по който желаят да ми помогнат, което ми вдъхва допълнителна увереност, че ще успея да се справя с моята зависимост и смятам, че съм изградил една изключително здрава основа за бъдещото ми развитие като нормален човек, който няма да употребява алкохол повече. Добре, а кажи ми, бидейки една от части на лечението, на която ние наистина настояваме, и психотерапия. Какъв ти е опит с психотерапията в нашата клиника? Психотерапията е изключително на високо ниво, много професионално, организирано, с провеждане на съответните тестове за проверка на когнитивната ми памет, с приятелско отношение по отношение на споделянето на моите лични проблеми и намирането на правилното решение и начина за справяне с всички психологически бариери, които аз трябва да преодолея от тук нататък. Но много се радвам, че е така. Тоест, лекарите са компетентни, психотерапевта. Абсолютно. Доволен си от останалия персонал, преводач, охрана, окупационните терапевти. Да, с абсолютно всички. Относим се с същото уважение, както към висшия персонал, така и към дамите, които почистват стаите ни. Всички се отнасям с усмивка, приятелски, поздравявам абсолютно всеки и смятам, че по този начин се получава една по-голяма близост между хората за нормално общуване в среда, нали, която е все пак медицинско заведение, специализирано в психиатричната помощ на пациенти. И ние наистина сме ти благодарни за твоето отношение към нас и надяваме се, че сме изпълнили и твоите очаквания относно уважението към теб. Абсолютно, в пълна степен мога с ръка на сърце да кажа, че абсолютно съм доволен от абсолютно всички персонала, висшето ръководство на клиниката, преводачът ми в твое лице, абсолютно всички останали служители в фитнеса, в физиотерапевтичната зона. Абсолютно съм доволен от абсолютно всички. Много се радвам. А имаш ли любима процедура? Любима процедура, може би бих казал електростимулацията и лимфодренажа. Не съм физически много силен, но все пак тренирам и във фитнеса и мога да кажа, че бягането на бягащата пътека ми действа също енергизиращо и зареждащо и до някаква степен след всяка една тренировка релаксиращо. Как е тренировката с нашия терапевт?
изключително добра. Той винаги ми казва да не прекалявам, въпреки че мога още, съответно да спазвам това, което той ми казва да правя като упражнение. Добре, кажи ми, виждам, че си доста доволен от нашата клиника. Би ли я препоръчал на останалите пациенти? Със сигурност, ако имам някой познат, който има проблеми подобни на моите или зависимости от някакво друго естество, на 100% бих препоръчал само и единствено тази клиника, защото наистина е на изключително високо ниво, професионално и като атмосфера, и като персонал. Има ли нещо, което бихме могли да подобрим? Наистина ни е важно да чуем и вашето мнение. Има ли някаква промяна, която смяташ, че би била добра да се внесе? Евентуално, ако се счете за някакъв принос за удобството на пациентите в стаите, евентуално сгъваеми маси за лаптоп, за писане, за четене, което ще бъде така, създаваща един допълнителен уют и комфорт за употребата, например на хора, които си носят, както мен, лаптопа, тъй като се налага и да работя, да се забавлявам с него, би било доста по-удобно, ако има в стаите по една сгъваема маса за лаптоп, например. Благодаря ти. Разбрах, съгласен съм. Смятам, че това нещо би могло доста да допринесе, особено за хора, които работят от къщи, на които им е все пак важно да имат уют, докато вършат тази работа. Така че искам още веднъж да ти благодаря за това интервю и надявам се абсолютно нещата при тебе да се получат както трябва. Благодаря и аз също. Благодаря за всички грижи, които са положени за мен и за цялостната терапия и отношение към мен. Наистина оценявам от сърце всичко, което се върши за мен и аз също съм изключително благодарен за цялостната терапия и отношението на абсолютно всички в тази прекрасна клиника. Благодаря ти. Беше ми приятно. На мен също.